Разкаянието е най-могъщата проява на човешкия дух. И в това е време да се убедят съквартирантите. Ангели в седмичната мисия – ново начало. Спазвайки 10-те заповеди на Big Brother, всички трябва да се опитат да започнат на чисто, да живеят в хармония и любов, като се преборят с демоните в себе си. Настъпи мигът за покаяние и прошка. Ангели, макар и с крила на раменете и с ореол над главите, Big Brother знае, че сред вас няма безгрешни. Който каже, че няма грях, лъже себе си. За да илюстрира този факт, сега Big Brother ще ви покаже едно от прегрешенията в тази къща. Един грях, който със сигурност трябва да бъде последван от покаяние. Втория номиниран е Розмари, защото първо мразелива е, спи си до обяд, както и вие виждате. Сега и на мен почна да ми се прави на неразбрала, че тя е правата, че тя е жертвата. Ричард, с нощ ти се прегръща с това момиче под завивките цяла нощ. Да, това важи и за двамата, защо не е интуитивно? Целувахте се и днес я номинираш. Защо аз сега да се чувствам лош за нещо? Защо тя не се е почувства лоша за отношението си? Аз сега да се чувствам лош за нещо. Аз сега да наведа глава и да кажа окей, защо тя да пренебрегна себе си? Какво се опита да постигнеш с нощи? Тук сме затворени 20 няколко дни, знаете. Всеки човек си има нужди. Харесваш ли Розмари? Не е мой тип, момиче. Какво тогава по дяволите прави с нощи? Добре, симпатична е, но не е мой тип, момиче. Значи, харесваш ли? Аз по принцип не харесвам и вафлите, които ни ги дадете, но ги ям. Нали разбирате? Чудесно сравнение. Изцяло в твой стил. Какъв е моят стил? Да сравни жена с вафла. Беше пределно ясен. Благодаря. Чао. Рози, как те накараха да се почувстваш думите на Ричард? Не е готино, но просто някакси не съм изненадана. Но се надявам, че от тук нататък, преди да преговори бързо или да съди бързо, да отмисли да гледа по-обективно към нещата. Чувстваш ли се използвана? Не. Сигурна ли си? Да. Не се чувствам и обидна за дивафлата. Просто мисля, че... Не знам, той не ги размисли нещата много добре и така. Ангели, всички вие трябва да запомните, че ново начало е невъзможно, ако всеки един от вас не положи усилия да се промени и да стане по-добър. Вие трябва да се научите да обичате ближния, както обичате себе си, а разкаянието и покаянието са единствения път към промяната. Никакво покаяние обаче няма стойност без прошката. Ангели, днес Big Brother ще ви даде възможност да признаете греховете си и да ви олекне. Днес Big Brother ще ви даде възможност да свалите от себе си товара на вината и огризенията. Днес Big Brother ще ви даде възможност да се покаете, защото признатият грях е половин грях. А в райската градина на Big Brother вече има специална стая на покаянието. В нея са квартирантите, ще могат да се изповядат и покаят от сърце и душа пред зрителите. Първи стаята на покаянието. Прошка ще поиска Ричард. Простете ми, зрители, покаявам се. Най-вече искам да ми прости Рози, защото тя е момиче, което наистина е много добра, абсолютно не заслужаваше тези думи, които казах. Тя показва дори сега в този момент, че е много добър човек, че може да прости, че няма да се среди, няма да се обиди на някой човек, който е казал такива гадни неща за нея, което е още по-жалко за мене, защото такива хора вече има много малко. И трябва да ги ценим тези хора. Със сигурност за една дама не трябва да се говори така. Нямам някакво оправдание, за което съм го казал, просто съм глупак, който не оценя момента
бързо пали. Затова силно се надявам да успее да ми прости и да успея аз по някакъв начин да си изкупа вината към нея, като ще се постарая максимално това да се случи, дори и след предаването. Искам да ти кажа, че... Да. Че съм страшно възмутена и отвратена, ако знаеш значението на тази дума, от хвалбите на речи по отношение на теб. Това може да няма значение за теб, какво той е говорил и как другите го възприемат и как го възприемам аз. Но понеже сега си говорим откровено, искам да ти кажа, че това е отвратително. Това е отвратително. Аз наистина съм потресена, отвратена и не бих могла от тук нататък да си съставя добро мнение за това момче. Аз мисля, че майка му много се срамува това, което той направи. И съм сигурна, че твоята майка е плакала. Да му мисли той от тук нататък. Какво мнение ще има за жените, как ще се държат с жените, защото дори да излъжи някоя жена някога в живота си и тя да му повярва и да застане до него, няма да е за дълго. Това е много лошо, което той направи. Това е направо непростимо. Това исках да ти кажа.